Здравейте, страхотни хора! Днес ще се возя с колелото ми. Не ме питайте как съм застанал. Мисля да се пусна по пистата. Снимате ли? Снима. И така. Спуснем по пистата. Аре, бе, брат. Ама малко ме е страх само. Ще се спуснем по моята. Тя е тук, ето я. Гледай, тук сега как се спускам. Хубавичко, хлоп! Чакай, че ще да падна. Така. Ето ме мене. Сега спуснем тук по този терен. Чай да не падне само телефона. Ще е много голям фатал. Да не е фатализирано. Така. Хора. Правя го за вас. Отивам на пистата. Правя го само заради вас и само заради вас и само заради вас. Отида и се пусна на пистата заради вас. Ако има някой, ще му избегам. Това го правя само заради вас и само заради вас. В принцип, няма да се пусна баш по пистата. Ето ме мене, здрасти. Айде, отивам. Се пусна по измислената ми писта, аз съм го направил. И видите, ще бъде да. Ето ми е писта. Тук има вероятност да падна. Котка, бей! Че съм луд без каска. Писта аз съм я направил. Или чакалите. Так. Готово! Шимпанзини, бананини, фрули-флура. Хора, това ще бъде от мене. Чао!